тази игра, заедно с техните ментори. Аплодисменти за Криско и момичетата Виктория, Дарина и Ева Мария. Люси и групите Ава, Белканто, Парадайс и Салют. Саня и момчетата Живко и Кристиян Костов. Маги и участниците над 25 години Александрина, Стивън и Християна. Дойде време да научим как са гласували зрителите. Колеги, моля резултатите. Ще казваме имената в произволен ред, а не според броя на получените гласове. И така, зрителите на X Factor решиха шоуто да продължи. Първият, който продължава напред, е Християна. Браво, Християна! Следващия, който остава в X Factor е... Виктория! Третият, който ще продължи в X Factor е... Те са три и тяхното име е Ава. Браво на Ава! Приказката X Factor продължава и за... Салют! Петият, който ще продължи напред е... Той е съгласен и това е Стиви! Следващия, който продължава в X Factor е... Ева Мария! Името на поредния, който продължава в X Factor е... Парадайс! И така следващия, който ще продължи да ни радва от сцената на X Factor е... Кристиян, това си ти! Още един продължава напред и това е...